Кой е познат сред елита на Париж? Кой в този град се радва на престиж? Кой тук спи в пухено легло? Котките с знатно потекло. Кой е роден с най-изтънчените форми? Кой всеки ден спазва етика и норми? Кой яде бисквитки с масло? Котките с знатно потекло. Аристокотките красиви са, навсякъде учтиви. Нали трябва да са пример за обноски и финес? Те имат куп поклонници сред гладните бездомници, но никак не показват интерес. О, не! Кой не върви с ногтите напред? Кой не крои размерици без чет? Пред кого се превиват на кълбо? Пред котките с знатно потекло. Аристокотките красиви са, навсякъде учтиви. Нали трябва да са пример за обноски и финес? Те имат куп поклонници сред гладните бездомници, но никак не показват интерес. Ох, евлах! Кой не върви с ногтите напред? Кой не крои размерици без чет? Пред кого се прививат на кълбо? Пред котките с мели, пред котките с знатно потекло.